Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си приготвите вкусно сирене с подправки, билки, песто и други вкусотийки, с които да очаровате гостите си и да се усмихват винаги, когато се сетят за вас и сиренцето. Подготвила съм си продукти, които сами по себе си са много вкусни, но в комбинация с сиренето става наистина голяма вкусотия. Ще използвам овче сирене, което съм произвела сама. Има видеорецепта, някой ако се интересува може да погледне, което нарязвам на купчета, колкото за една хапка. Подготвила съм си подправки, чубричка, чесън на гранулки, черен пипер, пушен червен пипер и малко къри, които ще смеся и ще посоля нарязаното сиренце да полепнат подправките по него. Добавям си и зелени подправки от градината, джоджен, връхчета с цвят и малки листенца цели, магданоз листенца, клонка зелена чубрица и това е от влашец или зелен лук, малко перца. Нарязах една чушка, филетирах и чесън. Използвам и няколко съцветия от чесън, които са като бомбички от вкус чеснов. Много ги обичам, използвам за правенето на скариди, става уникално. Полях малко зехтин, за да полепнат подправките. Не разбърквам сиренето, някъде остават бели части, така е по-красиво. Ще използвам стъклени буркани и започвам да редя сместа от сиренето с подправките. Слагам чушчици, след това чери, доматки, чесънчета на слайсове, маслинки. Ох, какъв е аромата, не мога да ви опиша. Много вкусно мирише. Подготвила съм си да слагам и домашно босилеково песто, което е изключително вкусно и ароматно. Имам видеорецепта за него, може да потърсите и да видите. Мисля, че няма да остане за дълго това сирене. Аз го подготвям, защото след няколко дни имаме именни рождени дни, просто да изненадам гостите си с такава вкусотия. Може да използвате най-различни видове сирена и кашкавали с обичани и желани от вас подправки или каквото имате. Не е задължително да слагате толкова много неща. Дори само с някаква шарена сол и червено пиперче и някоя зелена подправка, пък и било и без нея, ще се получи уникално вкусно. Трябва да присъства на лятната трапеза задължително тази вкусотия. Допълних празното пространство с зехтин, може и с олио, и ще сложа в хладилника, дано да изтрае докато ми дойдат гостите. Да ви е вкусно, приятели!